Здравей всички, които ме гледате. Аз съм Marketing1. Тук с мен е Just DJ Killer. Днес ще играем МТА, епизод първи. Ако спре клипа без да разберем. Съжаляваме. Ти ще е клипнал сам, бе станал по 10 минути ли бе? Да. Да, ще се стигнал и трябва да, когато си в играта да казваш доскоро и там е. Не, той ми се оправи с това. Escape спира клипата. Той ми се оправи. Да е то с Escape май. Спомни ми едно бандито. Знаеш какво направих? Какво направи? Виждаш ли какво става сега? Това е на Дани Warrior. Той е Ето сърн. защо не се движи времето? Защото аз съм го пуснал да е на 0 цяло момент. И този ми се движи нормално. 9, 10, 11, много малко се движи. Ще го сложа на един. Е, добре. Ето е като GTA, къде си GTA, нали? Откъде мога да се спална бандито? Аз ще спална. Окей. Пуснах къде е. Бандито. What the fuck? Вземи го, аз ще спална. Изчакай. What the fuck? What the fuck? О, какво става, бе? Ти ли спална ти? Не, ти си го спална. Да, добре. Ай, вземи едно и аз ще взема. Чакай малко да си взема. Знам, че лаги и на вас и на мен. На какво се прави? На всеки трябва има лак. Да, не е честно само на мен. Глей го. Как го направи, бе? Как го направи? Кое бе? Еми да стърча минигъна С ти. минигън. Ама то не стреля. Ама сам така. Знам, ама е яко. Чай си взема и аз. Служи с минигън и Weapon. влезе в това с минигън. Къде е минигъна? Ето. Да, е на тебе ти са на те. Стана ли? Ама жалко, че не може да стреляме. Да, вижте каква картечница си има. Надясно. Фак. Се прибих. Не, брат. Не. Чакай малко. Репи. Долу. Аре, идвам. Мога. Като ще завиваш някъде, брат, казва. Няма. Знаеш какво ще направя тогава? Ела спри за малко. Иначе няма да стане. Ай, влез в колата. Аре, бе, Радо! Брат. Сега пак трябва да спалва. Онде ще се подпаля. Не, аз се подпалих моята. Е чудесно заради тебе. Заради тебе сега ми се смени скина и не знам къде е моят скин. Готова, взех. О, брат, толкова бързо направих времето, че не можеш да се движиш. Чакай, мам. Ако ме изчакаш и да стигна за тебе и ме убиеш, ще оправя времето. Аре, сега не ме убивай. Стига, че е тъпо. Бати дебелака. Ай, готово. Ай, караме. Санчес. Какво правиш? Глей го. Не съм скочил, че се блъсна. Ела тук е. Или падам с минигъна. Можеш да стреляш. Какво? С Х. Не мога. Не. Може ли, бе? Не. Добре, съм да оправя време. Фукло. Fuck me, baby. Айде бе, фук. Ло.
Какво правиш? Нищо такова да правя. Как на... Забързах времето. И ще видиш какво е най-забързан. Гледай сега. Какво? Така съм. Смени си оръжието. Що? Махни го. Той тежи. Зато и карахме бавно. Да, бе, да. Виж, пак падна. Дори от цвета паднах. На мене дори ти в един момент ми изчезна. Да, аз да карам. Що е, брат? Али, бе. Идвам. Опа, шарата бъсна. Да го оставя ли забързано? Да. Ама чакай. И като поне ще го сложа на 2. Че да може да се кара. Не се скача. А не бе, радо. Безкрайно. Аре бе, аз не мога да закача от тази бързина. Да, праси не може да се стреля. Дай по-сенско махна оръжието. Радо! Какво е? Спри бе! Ще спукам гумите. Аре бе, карай! Помога, как изглеждаш? Те бати. Еби, как ти пресака? Гледаш ли? О, не, бе, брат. Цъкнах на задно. Оф, още снимаш ли? Да. Сигурно, да. Не може да спрял клипа. Не съм я леснати. Оф, аз се изсайдвам. Добре, дами и господа, той сега идва. Чудесно изпълнение. Окей. Дани. Аре едно PvP за края на клипа. Да. Ама без минигъни. Чай си избера нещо. Искам SMG. Къде са SMG-тата, е? Ето го. Ето го. Без мини... Абе, без такива, бе! Няма без RPG. Аз спълнам на Grove Street. Няма. Ти се самоубивай.